Здравейте, казвам се Мартин Войнов. Занимавам се с онлайн маркетинг от около 7 години, по който се запалих още в университета, където учих маркетинг и реклама. Но за съжаление нищо не чух за онлайна, а на мен винаги ми е било интересно. И затова почнах да се занимавам с нещата, свързани с онлайн реклама, Google, Facebook, Premium и така нататък. Към момента съм медиа директор в Dialogical. Минал съм през доста други компании, които се занимават с онлайн маркетинг и медиа агенции, но пътя ме доведе до Dialogical, където работя с някои от големите клиенти на българския пазар. Аз съм работил и с много големи световни и международни клиенти. В свободното си време обичам много киното, музиката, както и всякакъв вид спорт, бокс, тенис, футбол, баскетбол и така нататък.